Здравейте! Здрасти, Как се казвате да ни се представите? аз съм Александра Папова И сте и съм родител на София Русева от Варна. от Варна. Добре. Как ви се струва организацията на нашия турнир? Нещо какво ви направи най-голямо впечатление? Организацията е прекрасна, прави ми впечатление, че всеки следващ турнир от веригата става наистина все по-професионален. От към отношение, от към организация, от към настройка, нали, децата да получават максимално повече, нали, и награди, да кажем така, нещо, което да ги стимулира, което е прекрасно. Да. Какво мислите за лекции, които организираме за родителите? Според мен винаги има какво да научиш, тъй като родителите се учим в движение заедно с децата, с техните преживявания и емоции най-вече. Така че със сигурност можем да си вземем поука от нещата, които хората в бранша казват. Те в крайна сметка не са случайни. Супер е организацията на фона, че на много голяма част от турнирите, нали, няма и на половината това, което и днес наблюдаваме и се случва тук. Страхотни сте. Сигурна съм, че ще продължавате да се развивате и в тази насока. Предполагам, че Софията ще дойде и на другия турнир. Разбира се, че ще дойде. Тя е една малка тенис нинджа вече, брандирана. Пожелаваме успех на вас и на вашата дъщеря. Благодаря. И желаем всичко най-хубаво. Благодаря ви за интервюто. Благодаря и аз.